Връщаме се отново в пленарната зала, по-скоро на политическия терен. Днес с PR-експертите Максим Бехар и Десислава Лованова. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Добър ден. Как сте? Преди празниците и също време на фона на това, което наблюдаваме в пленарната зала. Наблюдаваме с интерес. С интерес. Боне има интерес, ако не е друго. Има интерес, да. Господин Бехар? Наблюдавам с отвращение, както предполагам... А интерес няма ли? 9 от 10 българи. Не, нямам никакъв интерес, защото това е очаквано от всички нас, които поне мъничко разбираме от политика или от неполитика, или от коалиции и некоалиции. Аз лично смятам, че ако набиеш един човек на улицата, тогава показваш сила, но ако посегнеш на някой в парламент, тогава показваш слабост. Първо, защото е публично, и второ, защото това е място, което трябва да се снимат решения, не да се използват хватки, които не са допустими в модерната политика. От друга страна, виждам, че в България рязко се сменят героите в ранглистата на това кой е. И много хора, които бяха номер едно или бяха такива суперзвезди или примадони, започват да слизат от сцената, появяват се други или искат да се появят други, драпат нагоре. И това нещо води до стресение. За съжаление, ние тук в нашата си кошарка си ги знаем тези неща и знаеме кой е. Нали, няма го Волен Сидоров, пък сега ще дойде някой друг, там Костадинов или какъв беше. След това ще дойде още някакъв друг Иванов, примерно, след Костадинов. Докато ако го гледаш това нещо от Париж или от Лондон или от Чикаго и си казваш, какво става, какви са тия диваци? Защото ние гледаме тук в няколко стана, Таджикистан, Туркменистан и всякакви такива, гледаме подобни сцени по парламента и си казваме... И в Великобритания сме го гледали. Не, Великобритания не се бие чак толкова. Там се разгорещени. Ох, извинявайте, обаче вече започваме да измерваме, нали, случилото се и през това, дали има кръв или няма, съжалявам, че го казвам. Слава Богу, не стигнахме до кръв вчера в парламента. Усмихвам се обаче, защото искам да ви кажа, че през моя журналистически анализ на случилото се вчера, а нещо, което излучихме едно към едно на живо, то беше в нашия ефир просто, и даже не подозирахме, че ще се стигне до там, има нещо за мен хубаво. И това е, че се видя, защото пък това може да бъде една отправна точка на всички онези избиратели, които отидоха да гласуват, но в момента виждат, може би, че не по точния начин, или Б, не отидоха да гласуват, защото, видите ли, няма за кого да гласуват, обаче виждат в момента какво се случва в парламента. Вероятно, именно заради това, че и те самите не са отишли до урните, обаче цъкат с уста пред телевизора. Това може ли да е позитивния отзвук от нещо толкова наистина отвратително, което виждаме, съжалявам за... И аз виждам нещо хубаво, макар че естествено парламента е институция, която е над всички останали и дава пример на обществото какво трябва да бъде поведението в това общество. И от тази гледна точка да гледаме как нормални хора, облечени в костюм, т.е. представители на избирателите, се държат по този начин и дори ескалират в насилие, е изключително вредно за обществото, защото това се екстраполира после надолу. И от тази гледна точка това, което се случва, е тревожно и неправилно, естествено. Освен това е демонстрация на неуважение към демокрацията, тъй като когато самите парламентарни представители започнат със сила да се опитват да придвижват едно или друго решение, това означава, че демокрацията е в опасност. В крайна сметка, те са там, за да говорят и гласуват, а не да се бият. Но хубавото е, по принцип, в последния парламент и последните няколко, това, което аз виждам и което според мен е някакъв, има нещо хубаво в лошото, е, че народните представители изобщо не са на едно мнение. Те спорят, имат доста диаметрално противоположни мнения. И това е демокрацията. Ако всички в един парламент са абсолютно единодушни, не спорят и изпълняват нечия заповед, защо не свише, тогава нещата не са добре. Добре. Тоест, да. Визирам примерно служебните правителства. Сега е по-добре. По-демократично е.
Господин Бахар, ако влезем вече в вашата и на двама ви експертиза в пиара, можем ли да анализираме поведението на политиците като предварително изготвена стратегия в някаква степен на всички тези изпълнения с блокирането на достъпа до парламентарната трибуна? Едва ли е сценарий така, бой, силно казано, слава Богу, пак казвам, не се стигна до кръв, но това спречка на физическо. Но има ли пиар стратегия според вас в това поведение на политиците в момента? Избирателите отдавна са спряли да гледат на парламента като на някакъв образец, според който трябва да се държат. Това, което казахте, че тези, които са гласували, си казват, ах, съжаляваме, че гласуваме за тези хора, но то няма други. От години разказвам историята, че с политика и не само България, но визираме тук България, се занимават хора, които нищо друго не могат в реалния живот. И това е съвсем нормално, когато отидеш в избирателната секция или когато гледаш дебати по телевизията, да гласуваш за това, което има. Както и ние в нашите компании назначаваме хора, които ги има, нали, избираме ги, обаче това е на пазара в момента и се опитваме да ги учим. За нещастие в парламента не можем да учим никого, а пък тези, които не са отишли да гласуват, и тук леко влизам така срещу вашата теза. Да. Тези, които не са гласували, си казват, да, добре, че не гласувахме, защото трябваше да гласуваме иначе за тия хора, които там са да ти се бият. А не би ли следвало да е обратен отзвук от тази картина? Всъщност, това да ни мотивира да излезем и да гласуваме. Вижте, голяма част от избирателите... Именно заради отвръщението, за което и вие заговорите. Най-голямо уважение към тях и към хората в България, които много обичам. Но голяма част от избирателите са хора, които ако бяха в парламента, биха се сбили по същия начин. И затова, т.е. там не гласуват само хора с три висше образование или хора, които гледат чак толкова усмихнато и позитивно на живота. Не е драмата, че някой с някого се е сбил. Ама въобще не е драма. Защото и в реалния живот има хора, които, ох Боже, дано не се случва, разбира се, в едно легло живеят или в един апартамент живеят и имат такива противоречия, че дори и да не стигнат до бой, нали, не могат да се гледат. Честно казано, то остава за цял парламент. За мен проблема дори не е в боя, въпреки че и то е проблем, защото пак казвам, някакъв модел се представя там. Хора, от които ти очакваш да спазват някаква етика, поведение и така нататък. Но дори това да оставим на страна, по-големия проблем не беше ли, че всъщност парламента не работи? Ами, чака се бюджет. Парламентът работи с конституционни промени, независимо колко са спорни. Парламентът работи с други политици, неща, които трябва да които нямат депутати. Визия какво иска да бъде България, защото България в момента минава през една изключително трудна, болезнена трансформация по време на икономическа криза и на две войни, сериозни войни, точно до границата. И това обърква цялата... Добре, госпожо Лованова. За поведението на политиците също, между другото, връщам темата, като пиар подход. Прозира ли нещо такова в поведението на опозицията? Ние наричаме това, което видяхме вчера и през последните дни, флашмоб в рекламата. Това е типичен флашмоб. Мястото му е в ТикТок. Между другото, Възраждане се държат като чудесни режисьори. Те са много силни в социалните медии. Да, нека си седат там. Нали, ТикТок е чудесна платформа за такъв тип детински изяви, защото те са изключително национално безотговорни. Нали, в момент, в който трябва да се приемат важни закони и бюджет, нали, наближава края на годината, подобни демонстрации, които възпрепятстват работата на парламента, са абсолютно безотговорни. Но това, което така аз смятаме, че всички тези действия са режисирани. Те имат за цел да тестват обществото, да видят дали то оттам надолу ще реагира. Не реагира. Нали, ако бяха ни попитали нас с господин Бахар, ние щяхме да им кажем, че няма да реагира. За мен има някакво отчаяние в поведението на така наречената опозиция. Това е последен отчаян опит да се направи нещо, което е пристигнало пак в рекламния език, се нарича побриф от някъде. Нали. Имат сведена задача, трябва да я изпълнят и накрая в отчаянието си взимат някакво грешно пиарско решение, защото според мен това, което се случи сега в Народното събрание, не е в полза на опозицията. Господин Бахар? Смятам наистина, че тези хора си мислят, за голямо съжаление, те вкарват тук абревиатурата пиар и си казват, еди, какво си е пиар, това е дълбоко грешно, защото
Public relations е бизнес на създаване на позитивни новини или на обяснение на нещо, което се е случило на достъпен език. Обаче има такава гражданственост. Бойко Борисов много пъти си казваше, той си прави пиар, а он не си прави пиар. Той си има някаква негативна комутация. Но сега, те нямат друг, няма друг начин на действие тези хора от Възраждане, защото са малко и трябва да бъдат много, да кажем, забележими или много кресливи, или въобще да се чуе за тях. Волен Сидеров прилагаше същата тактика преди 10 години в парламента. Преди това, разбира се, други хора. СДС бях в опозиция. Вие не го помните това, обаче началото на 90-те години. Подобни ексцесии, близки до бой от страна на СДС, тогава управлявано от Филип Димитров и Иван Костов, беше много близко до тази ситуация. Не е проблема в това. Проблема е, че наистина България трябва да върви напред. И всички ние, включително гласували, не гласували, който и да е, искаме да видим една по-добра държава и едни малко по-разумни действия. Между другото, отварям голяма скоба. В това отношение съм изключително приятно изненадан от премиера Денков. Не съм очаквал, че един човек, който се занимава с наука, може да има толкова железни нерви и толкова простичко и разбираемо да обяснява неща, така че да го разбират повече хора. Изглежда винаги спокоен, това наистина е факт, който е много... Това е уникално. Аз не помня такъв премиер от времето на царя да сме имали и преди царя. Като обаче на Денков по-му се разбират нещата, като че ли по-добре обяснява. Ако има такива хора в парламента, които да си кажат, я да седнем да свърши малко работа, имаме си пари, направили сме си пари или живееме си там в апартамент с жена. Няма ли такива хора? Ми, явно няма такива хора, защото дори да има, те са много малко и не се чуват и не могат да прокарат своите концепции. Виждаме какво се случва в столичния общински съвет. Да, пети пореден неуспешен опит. Това беше тема преди малко в най-големия град в България. А България е супер концентрирана държава. Всичко, което случва в София. Целият бизнес, политически, административни решения, всичко. Този град е блокиран сега и никой не може да види опция въобще да тръгне напред. Това е отражение на това, което се случва в парламента. Не е толкова страшно, защото все пак имаме добро правителство, имаме някакво разбирателство, че наречете го евроатлантическо или го наречете продемократично или както и да го наречете, има разбирателство, че България трябва да е далеч от Русия във всички тези процеси. Понеже сме на финал на нашия разговор и аз продължавам да търся позитивното, можем ли да обрисуваме този процес политически, с случващо се в парламента, като процес на промяната? Абсолютно като използвам думата промяна, да кажа за нашите зрители, не фокусирам към продължаваме промяната като политическа формация, а по-скоро като промяна в осмислянето, помадряване е прекалено голямо клише и така нереалистично звучи, но промяната в поведението и начина на подход на взаимодействие между самите политици. Ами да, има промяна. Първо, по принцип, насилието в парламент, т.е. ескалацията на по-сериозни емоции в парламента е много характерно за старите демокрации. Там това е абсолютно нормално. Не случайно споменахме Великобритания. Между другото, японския парламент е парламент, в който доста си посягат народните представители. Така че бих казала, че това е абсолютно в реда на нещата. В демократичните институции това нещо се е случвало. Не е, разбира се, в никакъв случай пример за добро поведение, но е част от процесите. Тези процеси в България в момента са на живот и смърт. Всъщност, това, което си отива, не иска да си отиде. Прави всичко възможно да остане. За съжаление, действат страшно много сили отвън, които са опасни за България. И мен това най-много ме тревожи, че интересите, които тези насилници в парламента, нали, защитават, не са български. Но аз искрено се надявам, че с това правителство, което напълно споделя мнението на господин Бехар, че имаме едно наистина добро правителство, което е много важно да запазим в този изключително сложен и икономически, и политически момент за света и за Европа. Мисля, че процесите са необратими. Да, ще се случват с такива колизии, но положителното е, че вървим в правилната посока.
Добре, финални думи от вас, господин Бакар. Ако сме към финала, тъй като предстоят празници, се обръщам към вашите уважаеми зрители и желаем весели празници и им пожелавам през следващите 366 дни да не гледат парламента, да не гледат нещата, които се случват, да си вършат работата и да се концентрират само върху това, което свършат. Ако едни 6 милиона българи оправят по едно нещо, всички неща в България ще се оправят, гарантирам ви, весели празници. Високосна година ли ни очаква? Естествено. Сега, като го отбелязахте дните, да се замислих. Благодаря ви, светли празници на вас. Да е здрава следващата година и да има мир. Всъщност и за това си говорихме през изминалите дни и ще продължим да говорим за това. Благодаря ви, за мен беше удоволствие.